Добро утро, хора! Аз съм Farming Simulator в България. Днес ще играем Farming Simulator 15. Ще женеме. Картата се казва FSH Modding V5. Както знаете, с клас Selection 600. Ами, както се казва, да започваме. Спреме.
забиваме. Трябва да купим ремарки. To не е тук. Взехме ремаркето и потеглихме. Да запалим една цигара.
Mm-hmm.